भगवते वासुदेवाय ओम नमो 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 भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जय मुदीरयेत्। Четем от Шримад Бхагаватам, 12 песен, глава 8, молитвите на Маркандея към Нара Нараяна Риши. Тази глава описва как Маркандея Риши извършил въздържание, убедил силата на Купидон и неговите предложители и предложил молитви на Шрихари в формите му като Нара и Нараяна. Шишонака бил объркан относно необикновено дългия живот на Ши Маркандея, който се родил в собствената династия на Шонака и въпреки това се придвижил сам в океана на унищожението преди милиони години и е видял необикновено малко дете да лежи върху бананово листо. Изглежда, че Шонака изглежда учи Маркандея е живеел през двата дни на Брама и той задал на Сута Госвами и попитал Сута Госвами, помолил да обясни това. Сута Госвами отговорил, че мъдресът Маркандея, след като получил пречистващия ритуал на браминско посвещение от своя баща, се съсредоточил в обета на безбрачие за цял живот. След това той обожал върховния бог Хари за 6 живота на Ману. В седмата Манвантара бог Индра изпратил Камадева, Купидон и неговите предложители, за да прекъснат въздържанията на мъдреца. Но Маркандея Риши ги победил с силата, създадена от неговото въздържание. След това, за да покаже милост на Маркандея, бог Шри Хари се появил пред него във формата на Нара Нараяна. Шри Маркандея отдал своите почитания и след това обожавал бога, като му предложил подходящо място за сядане, вода за измиване на лозете и подходящи дарове. След това той се помолил: «О всемогъщи Господи, ти дава живот, или ти дава живот на жизнения дъх на всички същества и също закриваш трите свята, унищожаваш страданията и даряваш освобождение. Ти никога не позволяваш на тези, които са приели под слон при теб, да бъдат победени от страданията. Постигайки твоето лотосови нозе е най-благоприятната цел за обословените души. И служенето към теб изпълнява всички техни желания. Твоите забавления, осъществявани в гуната на чистото добро, могат да дарят на всеки освобождение от материалния живот. Затова тези, които са интелигентни, обожават твоята лична форма на чисто добро, наречена Шри Нараяна, заедно с Нара, който представя твоят чист предан. Живото същество, объркано от иллюзията, може непосредствено да те разбере, ако получи знанието, представено в ведите и разпространено от теб, духовния учител на цялата Вселена. Дори великите мислители, като Брама, са объркани, когато те се опитват да те разберат твоята идентичност, като полагат усилия по пътя на Санкхя йога. Ти самия проявяваш мъдреците върху Санкхя и другите философии. И така твоята истинска лична идентичност остава скрита под обозначителните покрития на душата, на джива душата. Аз ти отдавам следните си почитания на теб, Махапуруша. Текст първи. Шри Шонака увача сута джива чирам садху вадано вадатам вара тамасья паре брахматам
Нринам твам пара даршана. Шри Шонак каза, Сута, о Сута Госвами, Джива, нека живееш, Джирам, дъл живот. Садхо, о Светецо, Вада, моля те кажи на нас, Вада там, на говорещите Вара. Ти, който си най-добрия, тама си, в тъмнината Апаре, необвързан, Бхраматам, който скита, Нринам, за хората, твам ти, пара даршана, виждащите от срещния бряг. Шишонака каза, о Сута, нека живееш дълъг живот. О, свят, о Светецо, най-добрият сред говорещите, моля те, продължавай да ни говориш. Наистина, ти можеш да ни покажеш, можеш да покажеш на хората пътя или да изведеш хората от пътя на невежеството, в което те се скитат. В което, значи, пътя на невежеството, по който те се скитат. Пояснение според Шила Джива Госвами, мъдреците видели, че Сута Госвами щял да завържи разказа си на Шримад Бхагаватам и така те го помолили първо да им разкаже историята за Маркандея Риши. Понеже, нали, в предната глава свърши, като беше обяснено напускането на Махарадж Парикшит, ведите как са разделени пораните и това е. Приключихме с разказа и мъдреците си казали, а още искаме да слушаме. Още текстове от 2 до 5. Аху, те казали, Чира Аюшан, имайки необикновено дълъг живот, решим матреца Мърканду Танаям, сина на Мърканду, Джана хората ях, които калпанте на края на деня на Бог Брама. Хи наистина урварита, оставяйки сам Яна, от който унищожението грастам, схванат и дам това джагат цялата вселена саха той Маркандея. Вай наистина Асмат Кула в собственото си семейство от пана роден калпе в ден в деня на Брама. Асмин това Баргва Ршаба. Най-изтъкнатият потомък на Бригумуни, на не ева несъмнено, а Дуна, нашата епоха, а пи дори Бутанам, на всички посоки, съм плава, унищожението чрез потоп, ка е всяко, а пи изобщо. Джаяте е възникнал ека сам, ета наистина, Арнаве, в неопятния океан Брамаям, скитайки се Дадарша, той видял Пурушам, личност, Кила, се казва, Вата Патра на баняново листо. Вата Патра. Буте в сгъвката Токам. Токам. Бебе. Бебе е Токам. Токам. Шаянам, лежащо, ту, но е към едно, адбутам, необикновено. Еша това на нас. Съм шая, съм мени, бхуян, голямо, сута, о сута Госвами, кълту халам, любопитство, ята, поради което там това на за нас. Чинди, молете, срежи, чинди, чинди, нарежи, нарежи. Маха йогин, о велики йоги. Поранишо на пораните, а пи наистина самата е се признат, прият от всички, като, прият от всички като опитен познавач. Превод. Авторитетите казват, че Маркандея Риши, сина на Мрикандо, бил имал необикновено дълъг живот на мъдрец, който бил единственият оцелял в края на деня на Брама, когато цялата вселена е потънала в потопа на унищожението. Но същият Маркандея Риши, най-изтъкнатия потомък на Бригу, се родил в моето собствено семейство по време на сегашния ден на Брама. И не сме все още видели пълното унищожение в този ден на Брама. Също добре е известно, че Маркандея, докато се скитал безпомощен и докато плувал безпомощно в огромния океан на унищожението, видял в тези страховити вълни една необикновена личност.
бебе, лежащо само в сгъвките на баняново листо. Осута, аз съм много объркан и любопитен относно този велик мъдрец Маркандея Риши. О, велики йоги, ти си се признат като авторитет върху всички порани. Затова, моля те, разпръсни съмненията ми. Пояснение. Деня на Брама се състои от неговите 12 часа и продължава 4 милиарда и 320 милиона години. И неговата нощ има същата продължителност. Очевидно Маркандея е живял през един такъв ден и нощ и в следващия ден на Брама продължил да живее като същия Маркандея. Изглежда, че когато унищожението се случило по време на нощта на Брама, мъдреца плувал в страховитите води на унищожението и видял в тези води необикновената личност, лежаща върху баняново листо. Всички тези мистерии, свързани с Маркандея, ще бъдат изяснени от Сута Гослами по молба на великите мъдреци. Добре. 12 часа ли спи Брама? 12 часа му е нощта, той може да не спи. Значи 12 часа е нощта. Ами стандартно, както е, нали, когато е, има равноденствие, нали, в Индия, това е повечето от цялата година, от 6 до 6. 6 изгрява, 6 залязва. И от 6 от залеза до 6 сутринта са 12 часа. Сега той може да не си ляга с залеза. Но просто нощта е толкова. 12 часа му е неговата нощ. Може той да изобщо да не спи. Сута обаче, Сута да го с вами каза, прашна въпрос, твоя отет, маха, реше, о велики мъдрец ушонък. А ям това крита, направен лока, целия свят, бхама, объркването. Апа, което отнема Нараяна Катха, разказите за върховния бог Нараяна, Ятра, в което Гита е изпята, Калимала, замърсяването на сегашната епоха на Кали. Калимала, мала е мърсотия, мала, мала, а мала е гирлянда. Калимала. Апаха, премахва, превод. Сута Гослами каза, о, велики мъдрец Шонака, твой въпрос ще помогне на всички да отстранят илюзията си, защото води до разкази за Бог на Рая, който може да пречисти всяко замърсяване на епохата на Кали. А мала точно лята? Пак е мала. Мала. Защото гирлянд. Нещо, което е нанизано. Не, мала. А мала е гирлянда, а мала е мръстия. Не бе. Мала е нещо, което е нанизано. А мала. Okay. Не а, а мала. Мала, краткото, без да. Дълго е... Мръстия. Да. От 7 до 11 текст. Прапта, след като получи двиджати, второто си раждане, самскара, пречистващите ритуали, Маркандея, пито от своя баща, крамат, чрез правилна последователност, чандамси, ведическите химни, адхитя, изучавайки дармена, заедно с регулиращите принципи, тапа в аскетизма, свадхяя, изучаването самюта, пълно, брат врата, великият обед на доживотно безбрачие, дара, поддържайки, шанта, умиротворено, джатила, с сплетени коси, валкала амбара, носейки кори или дървесно лико като дреха, бибрат носещ, камандалум, съд за вода, дандам и пръчката на скитника или саньяси дандам. Упавитам, свещен шнур, са мекхалам, заедно с ритуалния колан на брамачари. Сам мекхалам. Мекхала. Мекхала е колан. Кришна аджинам. Кожата на тъмен елен. Саакша сутрам и молитвена броеница, направена от лотосови семена.
Семена. Лотосови семена. Ял ли си? Не си ял лотосови семена. Пукани. Като пуканки. Е, такива дебели стават, като се изпукат. Много са вкусни. Лотосовите семена. Лилия. Да. Лилията става ли? Да, те са подобни. Обаче са много твърди, нали, когато са... Да, се изпикат. Да, те са... Те, наистина се пукат, надуват са като пуканки. Но представям си малата и те са леко така продълговатички. И са много твърди. И става, да, за джапа мала. Семена от лотос. Кушан, тревата куша, ча също, няма ридхае, за да подпомогне духовния си напредък. Агни, във формата на огън, арка, слънце, гуру, духовния учител, випар, браманите, атма, су, изпръдушата, арчаян, обожавайки, сандхайо, в началото и края на деня, харим, върховния бог, саям, в началото, прата, всяка сутрин, или ранната сутрин, сахатой, гураве, на духовния си учител, байкшям, подаяние, учени от Прусия. Ахритя. Давайки вак, ята, с овладяна реч. Бубуче, той приел. Гуру Ануд Гията, поканен от своя духовен учител. Сакрит веднъж. На, не, не поканен. Ту, у, наистина, чен. Ако упоши, да, гладувайки. Еван по този начин. Тапа, свадхияя, пат, пара. Отдаден на въздържание и изучаване на ведическата литература. Варшанам. Години. Аюта, аютам. 10 000 пъти по 10 000. Аюта значи 10 000. Арадхаян, обожавайки. Арадхаян, да. Арадхане. Вишну арадхнам. Обожанието на Вишну е най-вишно. Но тадия на марадхнам, обожанието на тези, които се свързват с него, е още по-вишно, казва Шива. Хршика Ишам, върховния господар на Сетивата Бог, Вишна. Джиге, той покорил, мртюм смъртта, судурджаям, невъзможна за убеждаване. Превод. След като се пречистил, чрез извършването от баща му на предписаните ритуали, водещи до браминското посвещение на Маркандея, той, Маркандея, е изучил ведическите химни и стриктно следвал регулиращите принципи. Той е напреднал в въздържанията и ведическото знание и останал до живот брамачари. Или останал и до края на живота си поддържал безбрачие. Изглеждайки изключително умиротворен със своите спластени коси и дрехи, направени от дървесно леко, той продължил и увеличил духовния си прогрес, като носил съда за вода на поклонника, пръчката, свещения шнур, брамачари колана, черна еленова кожа, броеница от лотосови семена и стъркове куша трева. Значи броеница от край време. Да. Защото нали първо са му отрували гославите на ръце и после са. Не. Не. Що? Бог чита не понякога. Но той също е мантрова. Но броеница от някакво въже, което е било на възли направено. Плат на възли. Което е било около кръста от гославите на броеница мантрували. Има някои са запазени. Да. Мисля, че много по гославни или джива гославни може броеницата в Самарито. Стари такива зърна. Така. И така. В свещените всеки път се чуя това.
Трябва да измисля как да е най-точно да се нарече. Еми, не може да се прави така просто. Трите, времето на повтаряне на Гаятри, когато теня преминава от нощ в ден и от ден в нощ и точно по средата. Трите кръстопътя, ма не е кръстопътя, джанкшън. Джанкшън е кръстопът или съединение. Трите, може да някъде да сме го измислили, но сега го коментирам. Да, да. Трите кръстопътя на деня. Трите пресечни нещата. Добре, да. През свещеното време на деня той редовно обожава върховната божествена личност в петте форми. Жертвения огън, слънцето, духовния учител, браманите и свръх душата в сърцето. Сутрин и вечер той излиза от въпроси и след като получава и каквото и да получава, представя цялата храна, цялата събрана храна на своя духовен учител. Само когато духовният учител го поканил, той тихо или мълчаливо приемал храната за деня. Иначе гладувал. Така отдарен на въздържание, витическо изучаване, изучаване на ведите, Маркандея реши обожава върховния господар на сетивата, личността на Бога, за милиони години. И по този начин той победил непобедимата смърт. Ай, що не става? Сега, кой да виж какво прави? Това решителност. Милиони години. Тез 12. Обрама, Пригумуни, Мокшива, Дакша, Праджапати Дакша, Брахма Путра, великите синове на Брама, Ча и Е, който Апаре, други индри, хора, Дева, полубогове, Питри, прадеди, Бхутани и духове, Тена, с това победа над смъртта, Асан, те станали Ати Висмита, удивени или изключително удивени. Бог Брама, Бригумуни, Шива, Праджапати, Дакша, великите светове на Брама и много други сред човешките същества, полубоговете, прадедите и духовете, всички били удивени от постиженията, от постижението на Маркандея Риши. Индра. 13. И там, по този начин, Брихат Врата Дара, поддържайки обета на безбрачие, Брамачари, Тапа, Свадхяй, Самнямай, със своите въздържания, изучаване на ведите и регулиращи принципи, Дадхяо, той медитирал, Адхокшаджам, върху трансценденталното тяло на Бога, йоги, Дваста, унищожил клеша, всички проблеми или препятствия. Анта Атмана в своят интроспективен ум. Превод. По този начин даденият мистик Маркандея поддържал твърд обет или непоколебим обет на безпрачие чрез аскетизъм, изучаване на ведите и самодисциплина. С своя ум така освободен от всички притеснения, той го обърнал навътре и медитирал върху върховната божествена личност, лежаща отвъд материалните сетива. 14. Тася той е вам така юнджета, докато се съсредоточал, читам свой ум, маха йогена, чрез могъща практика на йогина, мистичния мъдрец, вятияя, преминал Махан, велик Кала от дълго време, Ману Антара, животи на Ману, Шат 6 Атмака, състоящи се от превод.
Докато мистичният мъдрец, така концентрирайки ума си върху чрез могъща йога практика, преминал необикновено дългия период от 6 живота на Ману. Вау! Бесници, 72 ману има деня на Брама. Значи, 6 живота. И какво се случва на седмия? Ета това, Пурандара, Индра, Гятва, научавайки Саптаме в седмия, Асмин това, Кала, наистина, Кила, наистина, Антаре, управлението на Ману, Тапа, въздържанието, Вишанкита, оплашвайки се, страхувайки се, Брама, о, Брамане, Брамане Шонака, Аребе, той задвижил тат на това въздържание, Вигатанам, препятствие. Задвижил препятствие, за да му разбия скептизма. О, Брамане, по време на седмият Ману на сегашната епоха, Индра разбрал за въздържанието на Маркандея и се оплашил от неговата нарастваща мистична мощ. Така той се опитал да възпрепятства аскетизма на мъдреца. И 16. Гандарва Апсара. Небесните певци и танцуващи момичета. Кама, Купидон, Васанта. Васанта, пролетта. Не трябва да е подходящо време също. Птичките да чуролика, да цъфтият, цветят. Малаяни Лао. И освежаващият полах от Малая хълмовете. Мунае на мъдреца. Прешаям Аса, той изпратил Раджа Тока. Тока, какво беше? Бебе, дете. Тока. Тока. Раджа Тока. Детето на страстта. Раджа Тока. Раджа е страст, Тока е детето. Детето на страстта, кое е? Е, страстта е Кама. Или Раджа Гуна. А детето на страстта? Алчността. Раджа Тока. Алчността. Мадал. И мада какво е? Мада е объркване или опиянение. И опиянението. Алкохола е мада. Тата също. За да наруши духовната практика на мъдреца, Индра изпратил Купидон, красиви небесни певци и танцуващи момичета, сезона на пролета и носещия сандалов аромат, полах от Малая. Да, са гърча. Да. Те, нали, някои цветя, поне, нали, някакъв сенс. Да. Да, дори знаят как да правят сенс. Не може да се представя на това ниво. Така, отново ще го прочета, за да унищожи духовната практика на мъдреца, Индра изпратил Купидон, красиви небесни певци, танцуващи момичета, пролета, носещия сандалов аромат, полах от Малая, хълмовете, заедно с олицетворените алчност и опиянение. Представиш как изглежда олицетворението на опиянението? Алчността обикновено го рисуват. Алчността като така зелено човече. Да. Но за опиянението някой опиянен, замъглен напълно. И 17-ти текст. О, най-могъщи шонака, те отишли в ашрама на Маркандея на северната страна на Хималаите, където преминава река Пушпа Бхадра покрай известният връх Читра. Северната страна на Хималаите. Опътили се натам. Утре ще продължим. Чуем за ашрама, как изглеждал. И какво се случило с цялата тая делегация, спратена от Индра.
Smaram, Cupidom. Smara. Smara Hari. Има един ученик на Шрила Прабхупада. Смара Хари. Не, Кришна, който е трансценденталния купидон. Смара. Окей. Някакви последни впечатления или коментари за апсарите и гандарвите, които изпраща Индра. Упреши. Шрила Прабхупада.